Медицински сестри от Пазарджик се включиха ефективно в националния протест на медицинските специалисти в София. Нашите представители се организираха сами и платиха от джоба си разходите по организацията. Каква е причината медицинските лица да бъдат толкова настоятелни и какви са исканията им, заяви пред нашата камера един от най-активните участници в протеста. Медицинската сестра Димитрия Димитрова, която е координатор на протестите за нашата област, коментира исканията на специалистите, които далеч не са свързани само с увеличение на заплатите им. Те искат промяна на цялата система. Протестът ни не е само за пари. Протестът ни е за едно по-достойно здравеопазване, което този българският народ го заслужава. Аз не искам да виждам хора, където ние отиваме на посещения и те ни са си пили лекарствата, защото не могат да си ги купят. Трябва да има намаление на лекарства за пенсионери, безплатни лекарства за хронично болните. Всичко това са едни дълбоки промени в нашето здравеопазване. Целта на протеста е една – промяна на системата и контрол на парите в здравеопазването. Димитрова е категорична, че и сега пари има достатъчно, но те не отиват по предназначение. Трябва да се знае, че няма ли една адекватна реформа в здравеопазването, един контрол на тези пари, всичкото това отива някъде незнайно къде. Аз пак ще кажа, всичкото това е като да вземеш аналгин, когато те боли зъб. Не, трябва да се изликува или извади зъба, за да може да има ефект от всичкото това, което правим. Трябва да има контрол, трябва да има... Да се знае къде отиват тези пари и трябва да има преди всичко реформа, защото ние не искаме да търгуваме с здравето на хората. Получава се, че съм чувала, няма ли някой да дойде в болницата или няма ли някой да падне, да се щупи нещо, за да можем и ние да го оперираме, за да вземем и пари. Хора, това не е здравеопазване. Здравеопазване е когато няма болни в болниците. Тогава е свършната работа, работата на профилактиката, работата на доболничната помощ. Ние се борим да няма болни в болницата, не да има болни, от които и болниците да взимат пари и ние да си плащаме заплатите. Димитрова работи на линейка от дълги години и е ужасена от условията, които е видяла. Медицинската сестра е изненадана, че премиерът Бойко Борисов не е пожелал да се срещне с тях, защото е убедена, че той трябва да чуе от първо лице за тежкото положение в българското здравеопазване. Той не ни е удостоил с това внимание да се срещне с нас до ден днешен. Не пожела, аз не знам защо, ние ни хапим, ние ликуваме. Той не пожела да се срещне с нас. Искаме да се срещнем и да му кажем нещата от първа ръка как стоят. Той получава информация, но нали знаете, информация всеки я поднася кой както си иска. Ние искаме да му поднесем истината, такава каквато е вътре в болниците, дано да успеем. И ако не успеем, пак ви казвам, ще застанем пред Министерския съвет на гладна стачка до момента, докато той дойде да разговаря с нас. Тази среща ще я постигнем. Аз ви го гарантирам. Въпреки натиска, медицинските специалисти са категорични, че няма да се откажат. Ние няма да спрем до тук, колкото и да говорят, че протестът ни се разводнява. Не. От тук нататък ние мислим да продължим и с почасово спиране на работа, с ефективни стачки. Хвърлихме си престилките пред Министерството, хвърлихме и без никаква стойност за момента заявление за напускане, но в най-скоро време това ще се случи в много болници и тогава вече ще бъде страшното. Ние мислим да продължим и с гладни стачки пред Министерския съвет, защото онзи ден 3000 човека крещяхме и никой от министерството не излезна даже и поне да ни поздрави или да каже да, ще работим. Нещо друго, господин Ананиев, който ни обеща, че до 15 май ще бъде изложена методиката лично на нас, методиката е готова, някъде скрита, сега дадена на Лекарския съюз за обсъждане. Те просто разтакат, те просто разводняват нещата. Господин Ананиев обеща, че до 25 април ще бъде внесен закона за съсловните организации. Нещо, което ни се случи. Аз най-отговорно заявявам, че господин Ананиев на всичките тези 3-4 срещи, които проведахме, той просто говореше някакви отвеяни статистики и ни лъжеше в очите.
Димитрия Димитрова призна, че е получила заплахи заради участието си в протестите, но е категорична, че това няма да я откаже. Още от началото по всякакъв начин се опитваха да ни спрат. Пак казвам, първо ни бяхме подкрепени от нашата съсловна организация, после лично към мене, след като започнах най-открито да говоря за злоупотребите в здравеопазването с факти и имена, получих обаждане от господин Апостолов, където той ми каза: поздравявам те, че стигна дъното. От това по-ниско не можеш да паднеш. Ти да говориш за злоупотреби в здравеопазването. Пожелавам ти успех, в който лично се съмнявам, и внимавай. Това лично аз го приемам като заплаха. Ще говоря за злоупотреби, защото ги има. Докато не спрат тези злоупотреби, няма как да се оправим. Трябва да знаем, че дано да се плащат добре пътеките, но за действително извършена работа. Не за направени пътеки, защото трябва да стигнем някакви норми, някакъв лимит. Не, трябва наистина, когато има болни, да се лекуват, но не да пишеме пътеки само с личните карти, не за оперирано пръщче да надписваме, че едва ли не сме присъдили глави и така нататък. Нека всичко бъде реално и тогава парите в здравеопазването ще бъдат в излишък.